Един клиент ме попита колко ще струва услугата ми. 40 лева, отвърнах му аз. Защо е толкова скъп твоя труд, се попита той. Вие колко мислите, че струва? Дайте оценка на труда ми. Отвърнах. Максимум 20 лева, отговори той. Това е прост и ниско квалифициран труд, нали така? За 20 лева може да го направите и сама, предложих аз. Но аз не зная как. За още 10 лева ще ви науча как да го направите. Така, освен че ще спестите 10 лева, ще получите знанията за следващия път, когато ви е необходимо. Струва ми се правилно, съгласи се той. За да започнете, имате нужда от уреди и инструменти, казах му аз. Но аз нямам цялото това оборудване и не мога да купя всичко това. Тогава за още 20 лева ще ви дам под наем необходимите уреди и инструменти, за да можете да започнете работа. Добре, каза той. Добре. Във вторник чакам ви да започнете. Но не мога във вторник, имам време само днес. Съжалявам, но съм на разположение само във вторник, за да ви науча и да ви дам моите неща. Другите дни са заети с други клиенти. Добре. Това означава, че ще трябва да пожертвам вторник, да се откажа от задачите си. Забравих. За да си свършиш работата сам, трябва да платите и за непродуктивните фактори. Така ли? Какво е това? Ток, вода, гориво, препарати? Не. Но само за да изпълня тези задачи ще похарча повече пари и ще изгубя много време. Имате ли ги? Добре, ще намеря време. Ще ви подготвя всичко необходимо, което ви трябва. Елате в понеделник вечер или във вторник сутринта. Ще трябва да дойдете до 6 часа.